такова не е. Така, това е един кадър, който сме снимали във фитнес, аз съм го правил. Кадъра всъщност, това, което ги накара хората да вземат тези вериги, те ги намериха. Съответно те са някакви шампиони по бодибилдинг. Не ги поканях на изложбата, просто заради името, което кръстих, победа на волята и на химията. Казвам, че някой да ни каже, че ще бъдат на изложбата заради авторството, но умишлено не ги поканих да се видят, точно заради този надпис. Историята, ние сме познати с едно момче, Ерик се казва. Историята за кадъра е такъв, че аз тогава не го познавах и отивам съответно да го снимам. Отивам при него и той вика, това ще ми е последната фотосесия. Нали, искам да направя как съм, това е брат на другия. Да се види колко съм мускулес, колко съм як. Викам, супер, нали? Викам, защо няма да имаш някакви медали, няма да продължаваш? Вика, проблема знаеш ли какъв? Викам, да, кажи, че не мога да имам деца. И да, заради химията той си призна. И вика, сега ще я спра, за да мога да имам поколение. Преди 2 месеца, може преди месец да беше, снимах детенцата му на 40 дни на Погача. И явно все пак, да, естествено е станало, но имало проблеми. Доста по-спаднало изглежда, нали? Буквално не е както е тук в случая. Така че това е реално историята зад кадър. Като цяло доста трудно, нали, поне предизвикателно да се снимат, това е буквално на локация в фитнес, да се снимат заради светлината, за да могат да изпъкнат мускулите, реално бодибилдерите. Нещо от рода на химията прави физиката. Ами да. А тук на светлината от колко ви стане? Ами това е добър въпрос, защото често казано, със сигурност имаме от тук, да, за последваме, от тук със сигурност. Отпред най-вероятно... Аз това, което правя, не съм забравил, това беше от по-отдавна в интересни се отминато да не този кадър, това си е мой, да не бях включил. Но това, което правя, реално, нали, поставям съответно източника на светлина доста по-близко до тях, за да има така или иначе повече характер, самата светлина. В случая... По-скоро е един лайт, отпред... Това не разбере отпред, всъщност и по-скоро само отстрани съм сложил по-една светлина. Но аз като цяло, в интерес на истината доста експериментирам. Това беше един голям експеримент с тези. Въобще като снимам, за да можеш да разнообразяваш, защото в един момент писва да правиш едно и също. Върта светлината, за да видя кое ще изглежда най-добре. Между такава история, с може би най-тегавия ми клиент, който съм имал, също се занимава с бодибилдинг, само че си има собствен фитнес и трябваше да участва на някакво състезание. И да се разбираме да го снимам точно в определения час, точно в определения момент, за да може, примерно, да не е пил вода от 3 дни, да не е ял от 6 дни или не знам от колко. И аз отивам при него и усещам една такава много дразнеща енергия, защото той просто е супер нервен. Просто почва да обикаля и наляво надясно и ми обяснява, вик, искам да ме направиш така, искаме тук една снимка, тук ще направим една снимка и аз викам, леле. Да. Аз бях притеснен. Фотосесията, която би трябвало да приключи за час и половина, продължи сигурно 3-3,5. Аз се прибрах със страшно главоболие, признавам си. Нямам такива проблеми, обаче тогава тотално се натоварих. И то защо? Примерно, аз му казвам, добре, дай ще експериментираме, ще сложим светлината отдолу. И той ми дай да пробваме. Той нямаше много добра преса, може би в корема. Плюс това кожата му имаше доста обработка, защото кожата му беше по-отпуснат. Тоест той е бил по-пълен и явно е станал по-славичък. И примерно светлината беше отдолу, отгоре, отстрани, от ляво, от дясно, всякъде въртяхме, откъдето можеше. Той само се гледа и каза, пуфти, снимахме през огледалата. Въобще каквото можахме направихме, пушек машина имах с цветни филтри, изкарахме. Аз гледам, много як. Той такъв гледа, това може да става. И в един момент, аз натоварям. Такова пращам му снимките да си избира. И слава Богу, той каза, това няма брат фотосесия. Явно беше се нахранил. Беше пил вода.
ще имате такива. В смисъл, нали, предполагам, че повечето от вас се занимавали с фотография, ти не можеш да контролираш. Има всякакви видове клиенти. Този беше от най-тегавите. Наскоро аз сетих за него, защото не само заради това, като асоциация, наскоро снимах залата му, само архитектурата трябваше да направим и пак им чуш, че потънахме в този фитнес. Той не е толкова голям, обаче, не знам, може понякога да някаква енергия. Аз не вярвам много в тия неща, но... Станаха готини снимки тогава. Пак беше си от курсистите, бях поканил, за да може чисто като обучение да го направя. Така да, клиентите са различни. Между другото съм снимал и една така, бременна созополка, която се оказа, че е дъщеря на... Също мога да кажа, то няма, нали, на един от бившите кметове на Созопол. Това беше много странно, защото аз не знаех кой снимам. Аз обикновено не се интересувам кого снимам, защото ще бъдеш по-напрегнат най-вероятно, ако трябва да знаеш кой снимаш. И студиото ми е в центъра и в един момент влиза някакъв човек, викам, заповядайте, нали, аз мисля, че е мъже. Той обаче само беше всъщност охраната, който остави някакви дрехи, нищо не каза, излезна. В момента, по едно време, улицата, понеже е централна, започнаха да свират някакви клаксони. Те буквално с 2-3 коли запушили цялата улица. Излизат съответно хората, нали. Снимах ги, те много си харесаха снимките. За жалост не мога да ги показвам, защото те си платиха, нали, така наречената конфиденциалност. Да. И така да е, но... Да. Както и да е. Следващия кадър, таван в цветове. Тук по-скоро съм използвал, да обясня за тези, които как съм го направил като кадър. Това е моят кадър. Всъщност имаме в случая един проектор, който съм стеснил много лъча. И реално светвам само китарата, за да може да бъде акцент тя. Тоест умението, все пак имаме и добрия пример на младите хора, това с което те се занимават. В случая това момче е IT и музикант. И съответно, нали, стандартното имаме съответно две пули, които са в сини и в червен цвят. И това значи сме го осветили. Вече и други музиканти имаше. Да, стигаме всъщност до басейна на ЦСК. Червено знаме, който, да, някои знаят. Аз реално също съм плувал в този басейн. Последният ми спомен, понеже доста плувахме там, беше следния, когато вече започна да не се поддържа. Плуваме в той 50 метров, вътрешния басейн с един приятел. Ние бяхме още, не знам, мисля, че ученици. Да, ученици си бяхме. И в 5 метровия квакаха жаби вече. Но те ни пускаха, в 5 метровия квакаха жаби, ние не влизаме там, той е вече заграден. Но 50 метровия си работи. Всичко беше супер, плуваме, спорта е здраве. И докато в един момент по краката нямах екзема, трябваше да ходят на доктори, за да оправят. И това беше последното ми плуване в ЦСК. След това, то между другото най-лошото е, че самия басейн е много опасен, доста свободен и както в повечето случаи, ако не стане някакъв инцидент, не се взимат мерки. Това е всъщност външната част на басейна. Бяхме много бързи, за да опишеме, да изобразиме надеждата от слънцето, което е в ляво и момчето, което всъщност си на една от курсистките ми и тренира в ЦСК, но тренира в друг басейн, на Диана Пат, а не в ЦСК. И също на клипа той казва, ние сипаха ви мечтата, аз трябваше да тренирам тук. И другото, което прави впечатление, което... то сега на кадъра, той така не че кадър спира времето, но часовника е спрямо. Часът, в който сме снимали не е 1 без 5 или без 6, е след обяд. И така да е, доста жалко. Даже отвънка пак са останали почки, отвътре всичко е разграбено. Но буквално всичкото няма нищо, това ще видите. А слънцето много ми харесва. Да, слънцето е... Това е всъщност... Дали е изгрев или залез? Да, нашето журналистка беше писала, че това е изгрева, да? Не да кажем, обърнало се към надеждата на басейна, но е залез, да. Може да изгрява една надежда? Може да изгрява една надежда, може да залязва, да. Така да направим естествена светлина, по-малък отвор на диафрагмата, за да може всичко да ни е в фокус.
Това е също бившия хотел на Червено знаме. Тези от вас, които, нали, може би, някои помнят, аз не помня, разбира се, но съм чел историята. Таня Богомилова на този басейн. 85-та година става европейски шампион и олимпийски в Сеул. 89-та мисля. И да. А тя всъщност, буквално заради това европейско правят този басейн 1985 година. И е много жалко. Златната рибка. Да. И нали, в смисъл, това е басейн, който е направен в друго време, ама какво от това? Нали, в крайна сметка, нали, той е басейн, който може, нали, най-малко трябва да се поддържа. Точно. А средства си е имало, просто че са потъвали някъде. Нали. Да, най-вероятно. Ама все пак ние сме фотографи, не сме политици. Да. Такива подпитване много неща. Да, така е. Детайли. Да, ние виждаме детайлите. Това е всъщност част от детайлите. Курсистката ни тази Ивета беше на мисия да види дали има достъп до басейна, преди аз да отида. Което е много готино да имаш курсисти, защото те вършат много работа. Иначе аз трябва да ходя, да гледам да такова, после пак да се връщам. Аз за първ път вода курс, между другото, беше супер яко, се казва. И като видях, тия лъчи, нали, сега ще видите и в другия кадър, тук даже ги има, по-добре се виждат. Като видях тия лъчи, нали, без чувачето, веднага си представих образа, викам, викам, по това време ще ходим да снимаме. Това е страхотния кадър и ще го направим. Това е другия кадър, да, който пак използвахме лъчите и трибуните, буквално, празните трибуни и лъчето с екип на ЦСК. Тази разруха се вие са свободно. Влиза се свободно, да, има пространство, което буквално се влизаш, там имаш и други хора. А то може да паднеш, буквално аз, често казвам, беше страх за момчето, викам. Малко като софийските изостанали социалистически сгради, там где катерят младежите, Да. скачат. Държавата дефинираше буквално спорта във всяко едно отношение. Ние затова бяхме на такова високо ниво. И сега сме, След това вече с тези те от псевдо... Една колежка след 16 години просто беше видяла, нали, това, което правим от университета. Тя работи за спортно издание на труд, между другото написа книга за Христо Стоичков, някаква невероятна фенка на ЦСКА още от университета. И като го видя това, къде ще пише за статия за това нещо. Да, и тя това казва, че все по-малко са успехите и те нямат за какво да пишат. Вече имаме нотаризирани спутници. Да, но си опасно, трябва опасно. Има и наркомани със сигурност, на които там се шляят и някакви хора, но не беше страх, че често казвам и той да не се порежда, да не падне, ще имаше надолу стъкла. Това е кадър от Александровска болница, отпадналия покрив. Коя година е всъщност той ни съдейства за... Между 2006 и 2008 е паднал покрив. Да, това е една от сградите. Вие сега ще видите... 2006 се види покрив. И реално природата взима своето. Тук пак само естествена... Естествена светлина, да, нямаме. Тук не сме използвали абсолютно никакви светкавици, за да не... И затова сме разположили тук в тази част, за да може да използваме тази светлина отгоре. Тук не се вижда толкова на проектора, но тук имаше някакви още останали посуда от това, което са използвали в болницата. А сградата е тази, тя е паметник на изкуството. В смисъл, буквално толкова е красива. Целият комплекс е архитектурен паметник. Да, целият комплекс е архитектурен паметник и се поддържа като такъв. И се поддържа като такъв. И се поддържа като такъв. А там завършват, там всъщност това е академията за... Да, медицинска академия. На хората, които трябва да бъдат доктори. Значи да се пазим от паметниците. Други архитектури. Тя е оградена с брезент, в случая тук е брезент. Тя продължава сградата. Тук между се съжали, че... Брезент е по-скоро да прикрие. Да прикрие. Да замаже. Да замаже, да прикрие. Но тя е забутана, тя буквално, това сама случая. Тя се приближи до сградата, буквално падаха стъкла, мазилка, стъкла. Само като я пикнеш, тя се руши. Буквално е... Тя ще падне. И още по-лошото е този кадър, пак сниман на по-бавна скорост, защото образът е леко размазан, нали? Така беше идеята. Кое отделение беше? Алергологията. Аз съм ходил в тази алергология като пациент. А тази сграда не функционира вече така ли?
Ами, Защото и аз съм значи, аз в момента виждам там, нови корпуси. в момента аз гледам всеки ден от там и така изглежда, като да не функционира, нали, има картина. От време на време виждам хора, които отиват там по вратата, не знам дали някакви насочи бил към алергологията и Аз се бъркам. Да, защото съвсем доскоро, макар и в много лошо състояние, си функционираше. Тоест там имаше кабинети. Доскоро, преди няколко години. Една десета от секундата е снимано F22. Тук използвахме филтър, мисля, че UV, за да може, нали, съответно на бавната скорост да не ни изгори кадъра. Това беше спецификата. И бяхме между големи късмети, защото не разполагах с по-широк обектив в случая на снимката от 24-ка. И това беше точно преди да отидем, беше трябвало точно пред една кола и се чуеха как се катерим такива коли, какво да правим. И точно когато отидохме и тя просто се изнесе и канагати късмета. Но да. И минаваха между другото и студенти, казаха, нали, хубаво да снимате, да видите какви условия учиме. Нали? Но аз колкото знам, е работил до много скоро самата алергология. Да. И е спрял. А това, че няма финансиране, може да се разровите, нали, чисто да видите по кои правителства и какво се е случвало. Там още от 2011 година, мисля, тогава мисля, че на ГЕРБ са били правителства. Буквално те си прехвърлят отговорността, това е ясно. Всяко правителство и всеки, нали, който е бил в министър на здравеопазването, си прехвърля отговорността. За жалост. Такъв архив дали има на тези сгради? И това е много интересно, да. Не знам. Сигурно има. Сигурно има, да. Особено към паметниците на култура. Те чисто и архитектурно, нали, могат да се видят скиците и всичко. Но аз като гледам, аз съм възпитаник на медицинска академия, Да, така супер. че както го гледам, да. Това е готино, да. От медицинска академия имаме архитект, така че съм съвсем се по темата, значи сте правилната аудитория. Така че се радвам след малко да се запознаем, нали? Самата академия, тя е огромна точно. Просто е. Да, знам. Ами, то не че няма смисъл, нали, болници има, но някои повече са частни. Наколкото повече хора се разхвърля отговорността, толкова по-отговорност няма. Да. Човек, който е бил най-дълго директор, когато се руши, и сега съди човек, който казва, че това е бил виновен. Да, абсолютно. И това пак е от серията. Тук буквално се качих, пак стъкла и мазилка. Буквално се беше опасно, после като се замислих. И пак, това пак естествена светлина сутринта беше. Много ми харесват сценките, които се получиха, по начин, в който падаше самото слънце и покрива, който го няма, съответно на сградата. Небето, което се отразява. Имаме, да, той е там снимката, да, имаме един прозорец. И пак се навърна члана. Пак от ЦСК, не червено знаме, момчето, което скочи да, в нищото. Да, хайде малко извън разрухата. Това е кадър с тази Инес, която видяхте, всъщност това момичето с грима, невидима градина, но и нещо красиво по-скоро беше идеята да покажем. Мога да разкажа как, нали, като кадър, как го направихме. Тук имаме всъщност това е изцяло с постоянно осветление. Имаме проектор, който идва от тук. Декора си е напълно реалистичен, той е в студиото ми. Имаме пушек машина, съответно сме пуснали и пушек. Има чрез светлина, който идва от тук. Имаме, не знам точно това беше тук светлината, не мога да се спомня. Може би леко лилава, която идва от тази страна, много слаба. Зеленикъв, за да допълни кадъра. И съответно още един бюти диш, който е много близко до лицето и е леко отгоре, за да е по-светло, да не придобие този зеленикъв или лилав цвят. Това всъщност е зад кадъра и малко примерно ефект, такива като осветените ъгълчета, които виждате. Това е някакво от презетите на Luminar Neo, също, който по тази програма. И че само за този кадър съм използвал. После като светнат лампите тези, там може да ги разгледате. Това също е такъв кадър, който го направихме пак буквално в същия ден с тази курсистка. Тя беше намерила двете моделки.
Някой може ли, който се занимава с фотография, да каже как е направен кадъра? Да предположи, да е. Световете на нея не са много добре, но направен е буквално с този проектор, с който презентирам в момента. Като започнах курса, да си търсих проектор, който е достатъчно добър, не само за да презентира, като е по-тъмно, разбира се, но не само да презентирам, и за да може да го използваме и за такъв тип фотография. Като реално избрах тази снимка. Мисля, че някой ни държеше проектор или не го бях закачил на статив. Все пак, за да... Пак е леко отдолу, както виждате тази сянка, която се отразява. И реално имахме една фигура, която беше близко до лицето. Това може да бъде всякакъв източник. Не заради друго, защото самия проектор има пикселизация, която не би се отразила на тялото. И кадър е сниман на 1,60, я да видим, или по-малко от секундата. 1,60, да. Можете ли да кажете защо? Отговор, между това, аз го научих в движение, защото се оказа, че няма такива клипове, уроци, изкуствен интелект, който ти каже, ами трябва да снимаш на тази скорост. Взех сега с проектора, сложих един модел и... Да, и викаме, сега ще снимам, цъкам, защото просто вълните, цветовите вълни стигат различно време до обекта и съответно имат различен характер, примерно червено, RGB цветовете, червеното, синьото. И реално си губят цветовете. Затова, за да може напълно да създадете реалните цветове, трябва да снимате на по-бавна скорост. Хубаво да имате в случая или да снимате от статив, или да имате добра стабилизация на обектива и на апарата, защото от една 60, нали, може да стане да се размаже кадър. Това е риска буквално, но това е причината да се снима на 60. Просто допреди това не бях снимал с проектор, но така че другото, което имам в студиото, което не ми е свършило много работа, но все пак е готино за такъв тип експерименти, е лазер, такъв дискотечен лазер. Да? 70-200 ли? Ами да, 70-200 трябва да. 70-200 на 2.8, да. Аз много се чудих между другото да си взема 85 на 1.2, който е брутален. Да. Но в крайна сметка този е повече ти влезе в употреба, като снимаш събития, да кажем. Да, зависи за какво трябва. Макар че моят студио е сравнително дълго и нали, не е проблем да снимам на 2.8 на 200. Може би това е нещо. Защото да се вижда колко съм снимал, да? 158, да. Не знам, защо това надявам. Това е било идеалното като... Сега единствения негатив, съответно, ако снимаш то, горе-долу, заради лещите 1.2, но снимаш на 1.2 85 мм, е също като 2.8 на 200 мм. Проблема обаче трябва повече да викаш, защото се отдалечаваш и губиш. Особено ако снимате деца, с детската фотография това не върши никаква работа, защото обикновено трябва да се правиш на шут, ако са по-малки, за да можеш да ги забавляваш. И обикновено там използвам 24-70, снимайки често на 50 или на 35 мм, зависи. За да мога да се приближавам, да им правя нещо и пак да штракна кадъра. Това ли беше? Не. Да. Още един кадър от изложбата, който мислихме. Сега, лично аз, ясно е, че тук проблема с пътищата е основния. Това ще кадър пак малко направим в последния момент. Аз лично бих отворил кадъра, повече да се вижда и пътя. Но пък идеята не е лоша, въпреки че фокусът пак не е съвършен. И тук доста съм поизчиствал кадъра, защото беше доста... Просто заради самия фокус, който не е паднал дори върху лицето. И затова сме го направили черно бяло, аз поне паднал някъде на улицата. Но понякога може да е търсен ефект. Но понякога идеята е по-важна, отколкото, поне за мен, отколкото техническото изпълнение. Хубаво естествено едното да допълва другото, но идеята не е лоша. Ако бяхте възли една еврозона... Ще да е готино. Доста по-интересно. Да. Това виж, че в София от улиците, в Божурище.
Това също е интересен кадър. Пак свързан с темата с младите и с пушенето. Нощта мърише на ванилия, заради вейповете. За мен го прави интересен това, че първо, че не е принуден, т.е. не е режисиран, и другото, което е, че това е възглавница отпред. Някакси насочва, нали, аз първи път го видях си това. Това хората не могат да разберат и трябва да се вгледаш, нали? Щом се вгледаш в една снимка, значи тя не е толкова лоша. Така че, макар че това е снимано с телефон. Но все пак, аз доста се постарахме малко да я поизчистя, да стане по-ясно и да бъде окей за печат, Адволек, които са снимките. Уличен музикант в София. Тук май това, което сме направили, имаше някакви дразнищи. От тия гадните пекчета на Била, които са. И това го махнахме и някакви други. Имаше хора, мисля, че отзад, те много разсейваха. Това е единственото, което сме манипулирали в кадъра. Иначе не е лошо, съм улична фотография. Михайла Къндева се казва авторката. Това е стадион Раковски. Пак на тая тема. Пример за нещо, което е монтирано сравнително скоро. Очевидно, скоро финансирано и пак вече се е занемарило. Това са тези тренировъчните площадки. И това е неговото етенце на този курсиста. Изглежда доста. Трева, който се води изкуствена. Изкуствена трева, да. И той самият терен, той е много в окаяно състояние. Ние избрахме от терена, защото някакси не ми хареса как беше позиционирал хората. Нямаше време да се върне отново да снима. Заради децата му, че после бяха и болни, но и това използвахме този кадър, но този е достатъчно красноречив, нали, няма толкова да му се обяснява. Спортуваме се, спортна база Раковски. Един кадър от, аз го кръстих неразделни. Неразделни с кученцето и китарата. Тук между другото не махнахме пъпките, защото аз си казах, тук нищо не съм пипали, но този кадър е перфектен, нали? Тук изглежда гадно, още повече лицето, но така изглежда. Не, ми харесва погледа, защото е някакъв предизвикващ. Той си изцяло на Таня Колева. Вкусът на младостта. Може така посланието да е вредата от цигарите. Те ги слагат по тия цигарети, така или иначе, разни ракове и тези послания. Малко нещо. Ако продължавате да пушите, кожата ви ще заприлича на тази. Може да пуше. Малко все пак хубав спорт. Това беше почти отвъд границите. Христина Дар Андреев. Той между другото млад. Той се занимаваше с фотография още преди това, преди да дойде в курса. И всъщност мечтата му да стане спортен репортер, фоторепортер, като доста често снима, примерно, мачове, има пропуск мачовете на Левски. Даже филмът му казах, ти как влизаш само с твоя пропуск, като фотограф? Той викам супер, викам ще ходя аз на мачове. Вика ама последния път вика с една бомбичка, вика за малко, вика от моите, вика щяха да ме, вика забрави повече, няма да стъпа на матч. Но това е стадион на Левски. Това, което се оплаква всъщност, това пак е някакъв проблем, е, че често не се дава път на младите. Има хора, които вече от дълго години си работят в бранша и за жалост няма път към на младите. И там ще остана въпрос на... Няма така, И което е жалко, нали, аз това му казах, с дипломата, която имаше от курса, евентуално може да му помогнем, че това е Министерство на младежта и спорта. Но, това е за жалко. То навсякъде е така. Аз, както ви казах, съм завършил медии и комуникации и всъщност исках да бъда преподавател, обаче просто хората, които няма лошо, разбира се, но тъй като факултетът е малък, исках да бъда преподавател, но първо, че нямаше конкурси, защото хората, които се пенсионираха, продължаваха да работят там и не дават път на младите. И така. Към Софийския университет. Пак един хубав кадър, който нямаше да включа в изложбата, признавам си, но пък Христина Дар много ми хареса, защото каза, добре, защо вика, това е млад човек, как да е готин, почна да ми се цупи, да се сърди. И аз в един момент осъзнах, че ако човек не си отстоява това, което е снимал, и не те убеди, че всъщност
Трябва да си упорит, буквално във всяка една професия, във всяко едно начинание трябва да си много упорит, да си много нахъсан. И аз видях това в него, викам, супер, добре, слагам ти този кадър в... Аз не му казах тогава, просто го принтирах и го изненадах. Но кадър не е лош, да. Има движение. Това също е 70-200, като обектив. Да, оставам се ги. И още един кадър, нали, за победа и пак победа. Ние фен аз пел кръстник, рефрена на Левски, но младостта, детето, фена изгледаше доста добре този фон. Я да видим май са това. И преди да ви оттъкча, ще покажа малко неща, които аз съм правил. И по-скоро от предходната изложба, която направих буквално преди по-малко от месец. Малко неща, няма да ги анализирам. С кой да почна? С новородени, че са по-сладки, те са. Горе-долу като кадри. Да, и заради които се спирам. Те хората задържам, аз днес разбрах, че те работят до доста по-рано. Ние понеже 4 часа и нещо пътувахме и веднага влязохме за това малко, иначе много. Че обикновено това, което снимам, аз ви казах семейна фотография, но изложбата, която направих, беше концентрирана върху новородени и върху бременни, т.е. новия живот и пак младостта. Тази изложба беше пак част от този проект. Това беше един от последните кадри, които направих буквално 2 дни преди изложбата, тя беше само в София, но не съм носил тук тези снимки. Просто да добиете представа, нали, горе-долу от стила за снимане. Това просто едно бебенце. Те ще минат през тях. Това е малко по-нестандартно, защото обикновено като снимат бебенца, това беше експеримент. Не се слага цвят, не се слага... Да. Но пък що пък да не избягаш от... Да. Но пък що да не избягаш някой от статуквото? Аз си го направих по-лесно и по-готино. Иначе това усмихнато бебче. Тук бяха пролет, лято, есен, зима, всъщност имам. Да. Аз ще ви покажа един по-готин момент. И всеки клиент вика, искам като тази снимка, това е 1 на милион, примерно. Аз ще ви покажа. Само фотошоп сменеш лицето и това. Вече може, да. Тук между другото работя с едно момиче, което повива бебчета и винаги изтръпваше, защото това е буквално си виси наистина от чекмеджето. Сега децата са и близко до това нещо. До чекмеджето. Пак имаме една готина усмивка. Между много готино, не знам вие с това се занимавате като фотография, тези вас, които снимат, но готино да снимаш реално такъв тип фотография, защото както вие реагирате, така реагирате и майките. Тоест не можеш да сгрешиш при тази фотография. Сам сигурно може да направиш. Да, да направиш лош кадър. И моделите са напълно естествени. Те са естествени, да. Това е най-готиното, да. Това е много готино, аз много си ухреснах като кадър. Също... Между другото, честно, не съм виждал до сега най-добър път се занимава с такава фотография. Това е снимано отгоре, нали така? Това отгоре снимано и тук, примерно, от тия същия цветенца, са просто близко до обектива. Да, това е. Като цяло всички снимат супер отляво. Да. Но отгоре почти не съм виждал такава Може, да. Може. По-скоро отгоре за снимки. Това е голяма отгоре съм. Все едно тък му оставаш търпи в метия за едно. Може малко, единствената обработка може малко да съм поувеличил цветята, да не са чак толкова много, но декорите, които използвам, те са напълно естествени. Да. Това е на паркет снимам, долу е бял паркета. Това също е готин кадър. Това беше всъщност кадър по поръчка, майката и бащата много искаха такъв кадър да направим и беше бая така... Да. Но това е готино. Това може да има ценните кадри, да. Това също стана готино. Това е зимата. Историята за другия кадър, да. За този кадър е интересен, защото това е направено в една декор напълно реалистичен, в една голяма лодка, надуваема. Отдолу имам такива стълб, на 2 нива ми е студиото, отдолу слизах по стълбички, за да сипвам кофи в... Това е сигурно имаше поне около 100 кофи. Цялото това нещо не съм го изграждал. И най-интересното беше, че всъщност родителите
преди фотосесия. Аз не им казах какво правя. Казаха, искаме да се пак агентството да бъде на сигурно, да няма някакви такива експерименти. Аз казах, няма никакви експерименти. И тук изградих една платформа, за да може да застане бебчето и да не се намокри. Макар че в един момент ме беше страх да не стане. Макар че все пак сигурността е много редно, когато имате бебчета. Това е ясно. Не трябва. Малко да се комбинира и с кръщане. Да. Така. И пак е към да мина само покрай другите кадри. Това е есента. Това трябва да е нещо по пролет, да. Това по-скоро вече може би сте виждали такъв сърцата, но те клиентите много обичат това сърце. Това е готин кадър. Повиването... Кое? Повиването, да? Да. Много компактно е на божите. Ами да. Да, между другото... Само да... Между другото, колкото по-стегнато са повити, те се чувстват по-сигурни деца. Съгласен съм, а много време ги изпълвахме, как ги повивахме. Ами, вие да. Това е всъщност кадъра, за който говорих. Просто защото детето не само се прозява, ми е сложил ръката си, все едно прикрива прозявката. Това е... Това е как че 1 милион, нали? В смисъл, трябва да му сложи... Трябва да една ръчка да слагаме на другите бебчета, които правят. Това е готино. И това е момент, който, нали, ти просто го хващаш Просто го хващаш. Няма... Чист късмет, да. То даже не мислиш, даже най-вероятно не съм го видял какво снимам. В случая просто снимам. Такъв тип кадри. Жълтото много отваря, между другото, фотографията. Аз също много го харесвам. Това е доста нестандартно. Много се изкефиха между хората. Май си бях сложил точно този кадър на телефон, по-късно ги бях виждал. Това е много красиви очи. Иначе пак е новородено. Бохо стил. Така. Я малко бремени и приключвам. Ако имате въпроси, ще е много приятно да си говориме. Извън записите и така нататък. Чакай само да видя. Това е където изложбата, които бяха. Долу като стилистика, не видите. Аз често обичам да експериментирам с цветове. Това беше такава фотосесия, в която се разкриваше пола на бебето и те реално не знаеха до последно какво ще бъде бебето. Имах човек, който беше в студиото, върза им очите и съответно им даде боите. След този кадър, момчето, понеже искаше да бъде момче и беше долу разочарован. И просто и милеше да си тръгне. Средно се снимаше повече. Това е готин кадър, такъв момче, който работи като спасител към пожарната. Това е хубави така, които доста си харесвам. Защото и декора, примерно, това златисто отзад, аз съм го правил. Когато си правиш сам понякога декорите е по-оригинално. Преди време съм се занимавал с рисуване, но нямам време, често казвам, да се занимавам и понякога и с декори, но пък става доста красиво. Да. Да, и пак, доста се губят цветовете, разбира се, не е нещо. Много светло. Горе-долу е това. Ако имате някакви въпроси, съм на разположение. Мисля, че дойдохте. Често казано, нямах много време за организация на това събитие. Наблегнахме основно на организацията в София. Там направихме доста голяма такава. Имахме дори музиканти на откриването на самата изложба. Идеята ни тук беше, нали, по-скоро да разкажем пак какво стои зад самите снимки.
как са направени, какво се е случило, да разкажем за каузата и да стигне до повече хора. За съжаление, проектът се забави и че трябваше да бъде в друго време, по-хубаво. Мисля, че пролетта не е хубава, тя е прекрасна, но да бъде в време, в което има повече хора. Но така ли, че трябваше да го направим сега, буквално това събитие. И така, ако имате въпроси, питайте, ако не, просто като се видим, аз така не, че съм тук. Даже леко ми стана съвестно днес, че самото събитие съм го писал в 4 часа и че е днес и разбрах, че хората от общината, включително и тук, трябва да работят до 2 часа. Ама... Това не ни пречи да долу. Не беше много разпространено. Да. По-скоро мога после с правата, все пак всички тези деца, да, правата по принцип. Някакво съгласие е Да. Трябва да се гласи задължително, да. Цяло. Който се преговаря още без да почне да снимаме. Сега за правата, по принцип не обикновено човек, който... Тя е цяло много спорна тема. Много спада, мисъл. Истината е, че, аз това казах, че като ги снимам, обикновено това, което имам като политик, той по принцип е така, че фотограф има правата. Това, което и повечето фотографии, като гледам, поне в София, не знам в Бургас как е, но това, което имат като политика е, че се заплаща, да кажем, 50% над пакета, ако искат да не се показват снимките за портфолиото на фотографа. Макар че аз понякога съм склонен по-скоро искам да си покажа снимките, защото все пак затова снимаме малко или много, правим нещата, за да може да покажем, особено ако стане хубаво. Аз това ви казвам, че тази бременната от Бургас, просто не... Тя впоследствие го каза, което... Но все тая да е. Въпросът е, че... Иначе като ги показваш вече на публично място, говорим за билборди, изложби, и вече трябва да искаш съвсем съгласие. За телевизия, примерно в БТА ни публикуваха, там имат някакви брутални правила за снимките и не смеят изобщо да качват. Мисля, самите БТА, като агенция. Запозната ли сте с тази група People в София? Как? People в София. Гледам... Не, в смисъл знам и снимките, но... Да, много красиви кадри. Готини кадри. Не знам кой снима. Защото никой не споделя. Реално тези хора, които снимат там, те са уникални кадри. Да. Обаче дали всъщност са с тяхно съгласие или са случайни, както беше много интересно. Според мен случайно няма да питаш философията да е публично. Да, но някои са смисъл като позиране, други може би са случайни, не знам, много интересни са. Според мен са точно такива хванати моменти за мен. И моменти, да. Няма как да режисираш философия в центъра. Да, хванати моменти са, да. Има и някой като режисиране, който точно това е. Предполагам, че някой познат, ако видиш, може би да му кажеш, да аз си какво или нещо. Не знам също. Предполагам, че повече за такива моменти минават и хора по Моменти са, да, дъщеря ми приятели камери. Така ли? Да. Аз не беше не. Тя след това ми прати снимката просто. Факт е, че много схемно между това тези неща. Колко се радват да си професионална фотография. Просто тя по улицата е вървяла и те плащат. Да, просто се щакаме. Беше с ръкавици, спомня зимна снимка беше. И ми я прати. Ама така беше сигурно, че се снима. Не, тя... Да. Това е важно. Тя си е вървяла и някакви страни са без фотографирани. Значи не ги питат. То проблема е всъщност, ако е за комерциална цел, т.е. ако това продава, тогава вече би имало казус с правата. И другото, което доколкото знам, би било проблем, ако, да кажем, снимате някакви хора, които, да кажем, пушат, примерно, коси или нещо подобно, защото това ги представя в негативна светлина или правят нещо, ако ги представяш в негативна светлина, в позитивната, това авторството е много спорно. Това е много тегава материя. Аз си признавам, Публичната среда, какво да снима всеки. Вече, когато особено ако си... Да, аз мисля да си в общественият си си някъде вкъщи да си кажа някакво да ти е вкарал къщата да снимава без начин. Да. Да, като си на публично място, винаги е хубаво да се иска разрешението. Ние това всъщност много го комуникирахме с курсистите. Те това ме питаха за авторските права. Ето няма еднозначен отговор. Аз съм на мнение понякога, че
Аз примерно тази жена, нали, не съм я питал сега. Как да я питам? Тя даже ментално не е толкова добре. Тази, която е снимат в банята. А другото, което е, в смисъл, идеята на този проект е цяло... Не, идеята е моя, да, идеята е моя на самия проект, т.е. аз като кандидатствах, т.е. първият път, когато кандидатствах, не ме одобриха. Аз не се отказах обаче. Да, беше много яко, той самия проект беше направен така, т.е. имаме, тъй като аз съм от София, нали, все пак беше фотографския курс за преподаването с млади хора, нали, те са в 3 категории от 16 до 29 години. След това имахме едно събитие, което да направим в София подобно на това. Изложбите в София и в Созопол, те станаха 2 всъщност в София, това, което ви показах от първата с новородените и бременните, и след това в община, която е с по-малко възможности, така е класифицирана от Министерството на младежта и спорта. Нали? И си имат определени критерии по брой население. И аз си казах ми супер, нали? Когато кандидатствах, ще направим точно около Аполонията, най-вероятно на първото събитие, ще е супер. И да, ама не стана проекта. И счетоводителката вика, добре, какво ще правиш зимата в Созопол, да правиш събитие? Вика ми, то е готино, ама... Защото в Созопол, аз тук имам една приятелка, която живее в Стария град, на Кирил и Методий улицата. И съм идвал. Тази, която е галерията, да, само номер 14, тази старите къщи. И реално, много ми харесва Созопол. Сега, защото има си своя чар да е толкова тих, нали, защото аз обикновено идвам лятото, нали, това е ясно, когато има много хора. Сега тихо и спокойно. Празника на Осоляната риба, който тази година съвпада с Николай, също има много хора. Да, сигурно. Ами около Великден пак ще има доста хора. Страшно много мои познати. Поне така ми казаха. Така че не само през лятото има много хора. Има моменти, когато пак има хора. Зимата няма много хора. Зимата няма. Лятото са туристи. Да, лято са туристи. Като нас специално идваме от Търново за вашите... Сериозно ли? Да. Не. Много благодаря, аз чувствам неудобно даже. Не, ако искате, може да не се съберем и да излезнем някъде, дори извън залата. Просто да пинем по нещо, ако и вие сте съгласни. Аз много благодаря, че уважихте... Аз не знаех, че рекламата се върти в Търново, така че... Созопол, да, Созопол, Бургас, така беше. Да, сайта на Созопол, да. Да, те мисля, че общината ни това, което направиха. Понеже в Созопол не харесва повече мъртвия сезон. Не, Созопол е прекрасен. Аз за това го избрах всъщност, да е. Това ми беше всъщност причината да избера Созопол, ще ми харесва. Просто това, като си седиш много време в София и имаш нужда малко от морски въздух. Като слезахме от колата, беше много яко чувството. В София не е никак чист въздуха. Даже такова чувство изпитах един път, като ходих в град Тампере, в Финландия. Излизам и той се носи на някаква планина, нали, с боровите гори. Това е, за жалост, градската среда е замърсена. София е мръсен град. Едно не пише тук морето пречиства, нали, каквото да си говорим. София в някаква така, като... Само през зимата. Да. През лятото. София е хубава, но да се навитоша. Да си навитоша, да. През лятото Созопол е в София. Да. Тя моята приятелка, която всъщност се познаваме, тя е от Созопол и тя си живее в София вече от много години си живее. И лято си идва тук, в смисъл работи всяко лято. Голям процент от България вече живе там. Да, брат ти е тук, всъщност, да е, на фризьорски салон. Така, доста е спокойно. То може би, не знам да е, аз явно съм свикнал в някакво такова по-забързано ежедневие в София, така даже ми е странно ми. Сега, когато не е сезонно. Сега, когато не е сезонно, да. Иначе в сезона. Аз знам. А има ли разлика в цените? Всъщност... Има огромна разлика в цените. Тая разлика, че зимата почти няма заведения. Да. Повечето заведения работи само в активния сезон. Но не всички. Да. Кажете, тук имаше отворени. Може би вече са започнали да отварят, да. Защото това ме изненада, че зимата, да. Подготовка за активния сезон. Ясно.
А вие от Търново с какво се занимавате? С какво се занимавате? Фотографи ли сте? Не с фотография. Не може да. Повечето И аз съм от Супер. Търново. И това е най-готиното между другото. Си любител, ще тогава правиш. Това беше, нали, самата изложба беше, т.е. когато снимаш за удоволствие, може би най-хубаво. Но аз се занимавам професионално с това, така ви казах, че всъщност трябва да... Макар че бебенцата са хубави, нали, смисъл, аз много се обичам. Честно казано, фотосесиите с бебенци имат някакъв много по-различен заряд. Просто е много спокойно, можеш да си поговориш с родителите. Нали, има някакъв заряд, нали, по-различен от всички други фотосесии. Да. Най-спокойната фотосесия, може и понякога така е малко напрягаща, защото аз казах, че нали, трябва все пак човек да е внимателен, трябва всичко да е сигурно като среда. Топло в студиото, това също ме притеснява, като снимам деца. Това е единственото, което... Но пък работа с деца е много такава благодатна. Там трябва обаче и, нали, не само... Аз трябва да обяснявах и на курсистите. Тоест в фотографията трябва не трябват само фотографски умения, трябват много други. Комуникация, трябва да си гъвкавост, т.е. кога да запишеш часа. Психология. Много психология, много. Аз това казах, че съм завършил връзки с обществеността. Да. И за мен връзки с обществеността не са абсолютно нищо, без това да познаваш доста други социални сфери и това, което се занимаваш. Ако примерно си пиар в медицината, трябва да имаш и познания в тази сфера, освен по комуникации. Така че психология, естествено, манипулация. Онзи ден мисля, че бяхме в радиото, защото съм работил и като журналист малко и в Националното радио Хоризонт. И нали, винаги ми е някакво много готино като мен, но там имаше една Молова, се казваше, една такава, аз я наричах достолетна бабка, тя буквално беше на 80 и нали, първият урок беше нали, за радиото, нали, моето момче вика, радиото е манипулация. Трябва да се научиш да манипулираш. Да, къде слагаш точка, как да кажеш думите, нали, на какво да натъртиш. Навсякъде, да. Да, навсякъде манипулацията. Най-хубавото е... Става ти това, което искаш да видиш. Да. Сега, аз за медиите, нали, от моята комуникация съм останал с такова впечатление, че поне националната телевизия все пак се интересува от такъв тип теми. Те ни отразиха, нали? Не само нас, и за други нали, социални теми. И все още нали, се интересуват от това. Частните медии, забравете. Имам приятели и в частните медии искат пари. Буквално голяма част от новините са платени. Т.е. са платени репортажи. И манипулирани. Даже наскоро, даже го кажа, то не е, нали, това пък е за обратната страна на фотографията, че тя не е толкова оценявана. И това е жалкото. Това беше нали, болно като тема. Един колега фотограф ми беше намерил, вика така и така, аз участвам в една фондация, нали, ще направим изложба, искат и колко си фотографии, 30, на моста на влюбените на НДК. И аз викам хубаво, нали, отидохме на среща, донесохме снимки, мое портфолио, какво ще направим. Те ни убиха с някакъв брутален срок от един месец. Той им каза някаква цена, която в рамките на този месец нали, концепциите страшно много им харесаха. Това беше един бизнесмен, който им застава за определена кауза и той се бори за нея. Платил е всичко. От билбордите, от правата, от буквално каквото се сетите, от репортажите, 10 000 или 12 000 е един репортаж да го отразят, защото той се бори за кауза. Това обясняваше, вика една стара кампания, вика, за да може да съберем хора с автобуси, да ни отразят кои си медии, и ни излезе 100 000 цялата кампания. Значи си представете политиците за какви пари става въпрос, аз не знам, нали, но това, което организират с автобуси от всяка точка от страната. И в един момент, на следващия ден трябваше да подписваме договор, те всички са много доволни, комуникираме с техните пиари и накрая се появил човек, който е част от фундацията и казал, че ще го направи без пари. Което е хубаво, обаче в един момент, като се замислиш, нали, пиарите не работят без пари, те взимат 5-6 хиляди на седмица, това, което ми казаха, което знам. Цялата кампания му е струвала примерно 30 000 лева и той ще спести от последния елемент, най-важния, т.е. това, което е посланието към публиката. Нали, дали се справи човека, нямам представа, нали, но това, че не се обесценява фотографията, т.е. тя не е толкова важна. Както казах, че се продават картички, снимки и така нататък, да, но от друга страна, когато става въпрос за фотография и нейната стойност, за жалост, още сме доста на дъното в Европа. В случай самите ценности вече са в друга насока. И други са, да. Други са ценностите. Буквално... да.
как се казва, нали, това се надявам, че ще се промени, ама това са някакви в бавни. работата на фотографията, кога слагате граница на цветовете? Когато си играете с това? А с цветовете ли? Да. Той имаше някаква такава тенденция, да ви кажа, преди време, много от фотографите да правят нали, такива много цветни снимки, нещо да бъде преекспонирано абсолютно, да, крещящо. Аз харесвам цветовете, но може би до там, където вършат работа. Понякога нали, може да се каже, че една снимка е много по-добре да бъде в черно-бяло, отколкото цветна. Понякога съм се чудил аз самия, но хубаво да има някаква граница, да не е... Той си поне с цветовете да има някакво настроение, както аз казах за тази снимка, нали? Всъщност синият цвят допълва червения, нали? Силата и студенината на бойните изкуства, както и знамената, нали, съответно. Както и къде беше тази другата, тя там не се вижда изобщо. Нали, пак да има някакъв баланс между цветовете. Има различни автори, такива фотографии. Ще се сета как беше самия фотограф. Роб Уудкокс, не знам дали сте го виждали. Той прави между много готини неща. Мексиканец, живее в Щатите и прави едни такива фигури от хора, които са почти, някои са голи тела, примерно дървото на живота. Много хора, които се събрали и правят дървото на живота само с тела. Той пак ги наставя телата, за да могат да направят тези композиции. Но какво искам да кажа за цветовете? Една от първите му снимки се казва Синята планета. По-скоро намек за това, че малко или много почваме да губиме екологията, насочвайки ни към тези проблеми. Той беше всъщност направил в синия част снимката и тя изглеждаше буквално синя, всичко беше синьо. Така че трябва да има някаква премереност в цветовете, това искам да кажа, нали? Трябва да имат... Но това вече е индивидуално усещане. Индивидуално усещане, да. Нали, някои обичат повече пъстрите снимки, други... То зависи и самото послание. Точно това е, да. Аз лично го обвързвам с посланието, т.е. какво искаш да кажеш с цвета. Нали. В случая с тази снимка, която ви показах, еуфорията, нали, там, което с момченцето, което видяхте, реално всъщност го направихме цветно, защото той, нали, поне, аз не съм употребявал сега, аз не знам какво е, но еуфорията обикновено е цветна, нали, смисъл ти изпадаш в някакво друго състояние, в друга планета и затова исках да направим буквално цветно, нали, това беше идеята влагайки точно тези цветове, да бъде шарен. Иначе... При райския газ, да. Райския газ като цяло години наред се използваше в медицината за... Да, за опойка. Инхалационна опойка, така че нищо цветно няма. Трябва да пробвам. Казвам го като човек, който е подлаган на това. Да. Аз като цяло работя с цветовете, но при райския газ нямаше такова. В медицината, значи преди година и нещо се наложи да се прави хирургична интервенция на окото гном. Обаче, тъй като ние семейно сме много алергични към... Не беше тествана, не я тестваха и аз не се съгласих. Тестовете са като цяло задължителни, да? Аз не се съгласих, той е алергичен тест и остава пълна побойка. И те решиха да я преспят с райски газ. И след като се събуди, тя беше в такава еуфория, че просто подскачаше детето се едно, не знам... Някакви райски газ, не е Не знам, това е... Няколко се случва. Не, казаха също, че слагат просто... Значи райския газ като такъв, как да кажа, сравнително масово разпространен, това е последните години. Доскоро се ползваше изцяло и строго в... Но просто беше много странно, събуждайки се детето, беше в някаква страшна превъзбуда, за едно тичала по улицата. Това е силата. От над 200 години се ползва за еуфория. Дали е индивидуално това, няма просто е много модно, която е не само. Тя, примерно в Швеция и в Норвегия, в момента една колежка каза, че е голям проблем там. Тоест логично на тук. Ето, всякъде може да стана това. Тръгна като една нова вълна, нещо от миналото. Преди 200 години е бил много популярен за партията от висшата класа. Това не е нещо. Добре. Диазотна осица ползва
Лично аз при първото ми секцио аз съм опояна с такова. Едва ме събудиха. На другия ден не мога да ме събудят. Нищо цветно нямаше. Въпрос на доза, сигурно. Точно така, просто дозировка. Аз така поне си го представях, нали, че хората изпадат в еуфория. Нали, то със сигурност на всеки организъм по различен начин би влиял. Индивидуално е, да, индивидуално е. Нали, както и другите, на някои от другите вещества, примерно канабиса, на някои примерно влияе много зле, на други... Нали, не чак толкова сигурно, да. Много добър даже. Канабис до канабис има... Да, дали е чист, дали с примеси какъв е... И най-вероятно и там има, как да кажа, сортове при тревата. Да. Да. И наистина колко е пречистен и колко не, да. В медицината се използва само CBD субстанцията. Тази както изчистена другото действие. Не се развеселяваш. Има един медикамент, разрешен в медицината, епидолек, за който има доказани данни, че помага за епилепсия с CBD. Че има и медикамент с THC, което е канабиса. Също има разрешен медикамент. Като цяло канабиса екстрактират CBD маслата и те влизат масово в медицина. В момента имат претенции да почти всичко CBD. Доказани данни имат само... Имам един въпрос. Авторът, какво е мнението за имената на картини, на снимки? Дали трябва да има или не трябва да има? Много хубаво. Да, това между наистина е много хубав въпрос. Да. Аз се питвам, понеже освен вече не се занимавам, закрих практиката и се занимавам професионално с акварел. Да. Лично аз срещам винаги най-голямо затруднение при имената. При определянето на имената. Аз рисувам с една емоция. И защо не искам да си кръщавам картините. Аз буквално на първата тази изложба, която видяхте, нямаше никакви имена, нали, така не че имаше и автор. И аз не знаех какво да дам, нали, какви имена да дам. На тази изложба, на всеки от курсистите им казах: хора, измислете си имена, нали, на снимките. Това беше най-слабата ни част. Буквално хората не знаеха какви имена да дадат. Да, но самото име помага на наблюдаващите да се ориентира в някаква... Да. Точно така, да. Трябва да има Това е изобразено при снимането, отива към абстракция. Тогава може и да го кръстиш някакси, за да гледащия да се ориентира. Обаче... Това е малко като картините, де се казва, нали, големите художници. Те имат имена. Имат, да. Да, макар че всеки интерпретира както иска, но примерно аз реших да бъда малко провокативен, примерно с голата жена, голо писмо до държавата, т.е. Така че това беше идеята, да бъдем и провокативни. Признавам се, че на някои от курсистите аз им дадох имена, казах им: що не вие няма да дадете. Просто нямах време, просто трябваше да ги нарежем, да ги направим, въобще това беше доста ръчен труд. И нямахме време, даже всъщност тук един казус имахме с... то не е казус, аз им бях казал на хората, нали, да си сравнят имена и абсолютно всичко. Имената нямахме проблем, защото това е много отговорно. Аз като организатор това трябваше да го направя. Но по-скоро едно от момичетата каза: на следващия ден ние вече ги бяхме нарязали. Тя вика: може ли да сложа имена, които не си сложил на снимките, които се разминаваха с моите. И реално тя ги сложи, даже тя си ги... На откриването беше много интересно, защото тя каза: аз те имена искам исках да бъдат, и се обоснова защо трябва да бъдат. Аз казах, че няма как да ги сложим, защото няма време. Макар че, ви кажа... Мене като наблюдател ми по-лесно, като има някаква подсказка. Да. Каква насока. Аз понякога, като разглеждам галерия, да кажем, с рисунки,
И по-скоро нали, тези, които ми харесват, винаги гледам имената и естествено автора, нали, но и името на самата снимка. Така че аз обичам да има имена като цяло. Нали. Така че според мен... Да името на дадена картина или фотография, само ако не разбера какво се да. Защото тази примерно с балона, нали, може да се разбира по различен начин, но то се казва еуфория, точка райския газ, нали, там, за да се уточни нали, какво си има предвид. Защото не всеки може да я разбере, аз съм съгласен. Затова насочваме нали, хората. Някъде ни беше много трудно в интерес на истината. Тук за сигурно искам да правя реклама и така ден, еуфория с кръстили, хора, които разпространяват случая HHC, са си кръстили така сайта. Да. Да, не сме за инфани. Една победи толкова на Евровизия, песента и беше еуфория. Да. Зато ми е, че тази асоциация е правилна с нещата. Аз между снимам и металисти, които се казват еуфобия. И за да ги питам защо ме викат страх от Европейския съюз ли? Еуфобия. Да, еуфобия, да. Не знам, че нищо общо няма, нали? Какво така? Еуфобия. Не си спомням вече, не? Защо така се казва. Не е свързано с Европейския съюз, не е свързано и с страх. Нямам представа. Death Metal банда, българска. Аз природно, откакто ги знам, и аз това съм да се чудил и това ми е било по-добро. Death Metal определено е свързано и с страх. Да, сигурно има нещо такова, да. Сигурно има нещо такова. Тук тази гледа ще бъде сега до края на месеца. До края на месеца ще бъде, да. За жалост на Великден разбрах, че залата няма да работи. Моля? Да, до края на месеца, за жалост обаче ми кажат, че Великден няма да работи. Следващата седмица, да. Да, нека да дойде, да. Аз също това, което споменах, че тези снимки в София, галеристите, другото, което ми каза, вика имаше две жени, вика седат пред картините, вика, ама вреват се сълзи. Вика, ме гати. И аз почувствах, нали, те малко са смесени чувства, защото знаеш, че нали, все пак си направил такива силни снимки, нали, които са разчувствали някакви хора. Явно те са стигнали дори до един-двама човека да стигнат. Това е пак, нали, пак си постигнал някаква цел. Нали. Все пак са били видяни. Това нали, пак ми радва. Сега, други въпрос, който евентуално някой може да ме питаш, има ли промяна? Не знам. Това вече е извън нас. Да. Тя е индивидуална промяна, тя е трябва постоянно да трябва натиск на обществото, да. Хората с различни виждания, да не е само егоистично. Трябва да има сериозен натиск. Нали? За жалост, наистина точно това казах, че докато не стане някакъв инцидент, нали, превенция преди това няма. Както и сега с пътища и с Сияна. Нали, зашумя се, ще вземат някакви мерки. То проблема е, че понякога е наистина нехайство. Буквално нали, един виновен, друг виновен, нещо. Немърливост. Да, просто аз като не съм там, не ме интересува да ми. Понякога са интереси обаче. Моя лична казва моста на Черноморец, която сега уж виждам някаква подкрепа, изведнъж се задействаха някакви неща, но все още няма реални действия, защото това нещо е страшно опасно, сега идва сезон. Значи автобуси ще минават там, деца минават всеки ден. Но сега следващата стъпка е гражданското общество, просто да ги натисне, защото това е... Другото, което нали, от преди години се говореше за басейна на ЦСКА, да правят мол, някакви други сгради, които са на негово място. Тук между другото много интересно, се запознах с този художник Бахчеванов, който е шеф на галерията. И той това, което ми каза, аз съм влизал на няколко пъти в галерията, обаче му казах, страхотно е пространство, тавана е страхотно висок. Викам невероятно, нали, самото усещане. Аз тук днес между останах 3 часа просто уж да реда, нали, обаче просто се наслаждавах, снимах. И той знаеш какво, вика, преди време имаше, тук се опитаха да снижиме тавана и да го направят картон с лунички. Вика... Да. И вика, защото имах интерес на това, сещаш колко много картона е. И вика, това вика, ще се случи точно през трупа ми. Викаме, добре, че не сте го позволил, защото... Това са други въпроси, нали, че нали, аз като дойдох чисто като организация, нали, може и повече да бъде направено.
Ей тия неща, които са куките, горе-долу те са направени по-скоро не за снимки, не седят много добре. Това го преживях, ама видях един чук и едни пирони. Като цяло, между другото нямах избор, защото снимките се бяха ужасно закачени на това. Просто те наляво, надясно, криви и не се съгласиха, но чисто като организация може да бъде по-добре. Самата подредба говоря, иначе място е страхотно. Тук има някаква много готина енергия в училище. Много готино. Много красиво пространство. Така, добре, мерси много, че присъствахте. Надявам се, че малко съм бил и полезен, нали? Само и за... Желавам успех.